игумен на Черногорската света обител и особено тук двигател на реставрационно-строителните дейности в Пенкьовската света обител, боголюбиви отци, уважаеми отец Михаил, изпълняващ длъжността игумен на светата обител, в чието двори се намираме, възлюбени в Господа, брати и сестри. В навечерието сме на празника на светата преподобна Петка Параскева, българска търновска. Една светица, която особено се почита в цяло българско, а и в пределите на Балканския полуостров, с особена почет, благочестивия и христолюбив народ се отнася към нейната памет и към нейната личност. Почитаме памета на светата преподобна Петка Търновска, която е и покровителка на тази света обител. Спомняме си в този прекрасен ден, на вечерието на нейния празник, за нейния истински богоугоден духовен живот. За това, че със своя подвиг, със своето предстоене пред Бога достойно, тя се удостои да просветне като светило на небето и да бъде пример за всички верни Христови чеда, от свещенството до благочестивия и христолюбив народ. Всички ние, спомняйки си днес особено за нейния живот, се вдъхновяваме да ѝ подражаваме, да ѝ подражаваме, да имаме силна и съкровенна вяра, православна, истинска, в единия истински Бог и да бъдем изпълнени с надежда, че Бог, който се грижи за всеки един от нас, винаги промисля, защото всичко това, което ни заобикаля, което допуска до нас да бъде полезно за нашето спасение и изпълва сърцата ни посредством това и с истинска евангелска любов, която в висшата си богословска човешка форма е истинска само тогава, когато положим душата си за нашите приятели и отдадем живота си дори за нашите врагове, за да може по това да познаят всички, че сме Христови, ако любов имаме помежду си и ако любов разпръсваме навсякъде, надлъж и нашир. Почитайки днес памета на светата Петка и утвърждавайки се в Христовите добродетели, сме събрани и от още една радост, а именно възкресяването на тази старославна света обител, посветена на света Петка. Както знаем всички, преди известно време, когато и аз, а и други отци, дойдохме за първи път на това място, нещата никак не стояха добре. Сградите, комплекса манастирски беше срутен, беше в много окаяно състояние и положение. Но слава Богу, Бог поругаван не бива, е казано в свещеното писание. Затова и Бог внуши на достойни люди, на достойни човеци да прегърнат каузата Пенкьовски манастир и да се потрудят, щото той да бъде обновен и да възкръсне за нов духовен живот, за нов социално-духовен живот, за нов богослужебен живот, за да заеме отново нова достойно място в живота на православните християни от този район и от България и най-вече от нашата Софийска епархия и да блести със своята духовна светлина и да сгрява душите и сърцата на човеците, които я посещават и които живеят тук. Изказвам особена благодарност към отец Никанор и неговите сътрудници и на отец Михаил, които дадоха всичко от себе си, защото този проект да бъде завършен и да ни събере днешния момент като едно голямо християнско семейство, за да се радваме, да се сарадваме на онова, което е извършено и онова, което е допуснато от Бога, тази красота да изпълни дворите на светата обител. Поздравявам всички онези, които се потрудиха с съвет, с лепта, с труд. Всички онези, които от най-малкия до най-големия се
изявиха в това светата обител да бъде в този прекрасен вид днес. Бог на всички и на изпълнителите на проекта, на фирмата, която извърши строителните дейности, да въздава и да наспорява всяко изобилие за добро и полезно съществуване и вървене напред, да и други проекти да бъдат така завършени и да ни радват и да ни веселят в Бога, а и да показват, че нашият народ православен е жив и че се стреми не само да съхрани вярата си, но да надгражда, да я пази и да я предава и на идните поколения. Изказвам благодарност на отците, които взеха участие в днешния водосвет във връзка с обновлението на тази света обител, и на всички вас от името на Негово Светейшество Софийския митрополит и български патриарх Неофит, който изпраща своето патриаршеско благословение над всички и ви желая здраве, благоденствие, мир и любов, както и на жителите на тази, обитателите на тази света обител, сили и духовно преуспяване, за да отговорят на нуждите на онези, които идват, които искат единение с Бога и които имат нужда от духовност, от подкрепа и, както казахме, от вяра, надежда и любов. Нека по молитвите на света Петка Бог да възкреси, както виждаме, е възкресил тази света обител и за духовен живот, и тя да заеме своето достойно място в живота на духовната околия и в живота на Софийска епархия. Бъдете живи и здрави и благословени. Честита и благословена нова духовна придобивка. Да ви радва, да ви весели и да ви създава наистина духовен уют, чрез който да възкръсва и в сърцата ви православната вяра и духовния православен живот. Още веднъж, честито, Бог да благослови и дай Боже само единствено такива моменти, празнични, благодарствени, достойни, щастливи, да ни събират в дворите на тая света обител, за да благодарим на Бога за великите му благодеяния и да се подкрепиме в духовния живот и да се утвърждаваме да бъдем не само на име, но и по живот, по взаимоотношения, голямо християнско семейство. Амин. Божието благословение да бъде върху всички вас.